Само, че има уловка. Ще използваме само Viral Beauty продукти. Нямам никаква представа какво има вътре. Доколкото виждам, има продукти на L'Oreal, на Garnier, на Maybelline. Нека видим първото нещо, което ще изтеглим. Имаме серум на L'Oreal с хиалуронова киселина. След това виждам отново на L'Oreal. Предпазва, предотвратява и видимо коригира тъмните петна. Този продукт ще ми помогне със сигурност. Имаме на Garnier с витамин С и SPF. О, слава богу, това има тинт като фондютен, така че вече поне малко ще се гримираме. Този продукт би трябвало да остави кожата ти много сияйна. И вече го виждам. Това е перфектно за основа на грим. Има нещо в кълъвче, искам да видя какво е. Това е пяна за изкуствен тен на кожата, сега ще го тестваме. Това е ръкавичка, не е кълъвче, окей. Така ще го тестваме. Видим на края на видеото дали ще съм хванала тен. Продължаваме натам. О, аз имам тази спирала. L'Oreal вече са ми я изпращали тази спирала и знам, че е много добра. Там виждам друга спирала. Sky High на Maybelline, която е мега вайрал. Тя е кафява или лилава, или е някакво бордо. Искам да кажа, че това стана само от един слой. И аз ще сложим още 3. Разбрах защо тази Sky High спирала е толкова вайрал. Продължаваме натам. Имаме Омага, Това е коректора на Maybelline. Буквално само единствено него си купувам. Откакто съм започнала да се гримирам. Години, човек, аз използвам това. Хора, апликаторчето на този коректор толкова удобно, то само по себе си някакси блендва коректора навътре в кожата. 1000% сте го виждали и в други мои видеа този коректор. Това май е последното нещо. Сетинг спрей. Перфектно. О, това има директен бетониращ ефект. Много ми харесва, буквално е като лак за коса, ама за лице. Хора, това бяха моите вайрал продукти. Любими със сигурност сами този серум и спиралата със сигурност. От сега до края на месеца продукти на Maybelline, на L'Oreal, на Garnier, на NYX ще бъдат с до 35% отстъпка в сайт. Така че заминавай да не изпуснеш тези вайрал бюти продукти.